През юни тази година в село Охотница се ражда първото англичанче. Двамата родители са от Уелс и Манчестър, но домът им вече 2 години е в Великотърновското село. Редовни гости са на приятели на 4 крака. Често посещават фермата, знаят имената на всички животни, много ги обичат, но им направи изключително силно впечатление Овена Райко, който сам по себе си има своя жизнеутвърждаваща история. Той е изключително любобилен. Младите родители кръщават детенцето си на него, което предизвиква радостни вълнения не само при Вера и Виктор, но и при жителите в селото. Когато малкият се роди и те се върнаха от родилния дом и разбрахме, че бебенство се казва Райко, беше толкова прекрасно, не мога да ви опиша какво вълнение беше това нещо. Доста хора бяха така взривени емоционално от това, че англичани решиха да го кръстят Райко. Софи обясни, че това име много им е харесало, защото то работи и на английски, и на български. Райко означава слънце, а да носиш име на домашен любимец е на здраве и късмет, уверяват от фермата. Когато бебенцето вече беше родено и те се разхождаха в селото с него, всички така много му се радват. Не знам защо си мисля, ако го бяха кръстили с българско име, дали Иван, дали Георги, дали Николай, може би нямаше да направи такова впечатление, но това име Райко взриви емоциите на толкова много хора. Сега младото семейство използва слънчевите есенни дни, за да посещава фермата приют и отдавна не като гости, а като част от семейството.